Хей, здравей! Аз съм Наталия и съм химик и консултант по хранене. Ако теми като хранене, балансирана диета, здравословен начин на живот, отслабване, захранване на бебето, химия в съвременната храна, съвременен начин на хранене, оборване на теми, свързани с митове от миналото за храненето и така нататък и така нататък. Ако всичко това те интересува, добре дошъл в моя YouTube канал. Ще се радвам да те видя и да бъдеш част от нашето семейство.